По принцип съм добър в много неща, но гладенето не е едно от тях, така че не ме съдете за това. Осъзнах, че вече качвам активно около 6-7 месеца в този канал и все още нямам видео, в което ви разказвам моята история. Затова днес реших да ви разкажа моята история. Така, няма да влизам в много подробности, защото иначе видеото ще стане 2 часа, но ще се опитам максимално добре да ви разкажа едни от най-важните неща в живота ми, които са ми случили до сега и са ми помогли да осъзная какво искам да правя. Тук съм си подготвил bullet point-ове, по които да разказвам, защото иначе ако тръгна да фристайлвам, ще откараме тук до 5-6 часа. В момента е 3. Още през 2015 година открих, че искам да бъда контент креатор. Като всяко дете направих си YouTube канал, почнах да качвам супер кринджови видеа, които вече са изтрити, разбира се. Всъщност са unlistнати в профила ми, така че само аз мога да си ги гледам. Но да, започнах с това да качвам кринджови видеа в YouTube, с идеята да стана ютубър, като всички тогава, като всички мои приятели тогава. Много се инспирирах от различни влогъри, като Стан, този с косата, от Пакта и вече не мога да се ги спомня. В смисъл, тези ютубъри вече са изчезнали или поне на мен не са ми излизали от години вече. И така от 2015 до 2017 качах видеа за пълен кеф, нито съм се стремял да изкарвам пари от това нещо, да фъка съм на 12, за какво да изкарвам пари от YouTube. Но 2017 се промени всичко, когато излезе Fortnite. Буквално, може би съм един от първите хора играли Fortnite в България, понеже си спомням, че 2 или 3 дена след като излезе, аз си изтеглих на PlayStation и започна да играя. Говоря за Battle Royale. И тогава буквално се пристрастих към тази игра. Зарибих се адски много, по цял ден играх в Fortnite. Разбира се, и качвах на нея. Точно там ми дойдоха първите пари от Content Creation. През 2018 вече бях стигнал 1000 сабскрайбъра в YouTube. Това ми беше цел, защото първо 1000 човека. И второ, че когато имаш 1000 сабскрайбъра в YouTube, можеш да аплайнеш за Support a Creator програма в Fortnite, в Epic Games, която програма ти дава код, който хората слагат в Item Shop и когато си купуват айтъмчета от Fortnite Shop, скинове, кирки и там каквото още вече има в Fortnite, ти получаваш някакъв миниатюрен процент, мисля, че е 1% от покупка, което пак са си някакви центове. И така, още първият месец изкарах $60. Тогава родителите ми си мислиха, че правя нещо нелегално, защото аз бях писал на майка ми на сметката да идват тези пари и $60 от това да качвам видеа, да играя в Fortnite, да правя това, което обичам буквално, беше уау за мен. Мисля, много се изкефих тогава. Следващите месеци пак изкарах някакви такива суми от 20 до 30, 40, $50 на месец, което е нищо, защото Epic Games ти взимат такса и то не остават никакви пари, но пак си е постижение на тези години. Но важното беше, че аз постоянно бях активен, постоянно качвах как играя, постоянно стримвах в YouTube. Не заради парите, а просто защото ми доставаше огромно удоволствие. Но в края на 2019 някак си ми омръзна да го правя това и просто спрях да го правя. След което дойде 2020 година, знаете какво се случи и тогава реших да си продам PlayStation-а. Аз ще ми додадоха пари и си купих компютър. И 2020 година започнах да стримвам в Twitch. Отново за кеф. Но мина известно време, откакто стримах в Twitch и то изключително кратко време, може би около месец, и усетих, че имам нова мечта. И тя е да взема партнершип с Twitch. Лилавото тикче в Twitch. Чудите се как така съм се заребил по Twitch и какво е поставил тази моя мечта, какво е започнал тази моя мечта. Ами историята е проста, кратка. Тогава се почувствах много гадно, сами е смешно. Играх с един приятел Fortnite на стрим. Гледахме трима човека. То принцип в Twitch имаш average така 2 вюъра, дори никой да не те гледа, просто пише, че те гледа 2 човека, така че най-вероятно никой не ме е гледал. Играх с един приятел Fortnite, докато и двамата стримвахме и на неговия стрим дойде един тогава доста популярен стример и му каза, аре да играем. Той веднага лефна Дискорда, в който ти говорихме, веднага лефна лобито и отида да играе с него. Тогава се почувствах много гадно и си казах, че един ден аз ще стана този голям стример и повече никога няма да играя с този човек. Не знам какво ми било в главата тогава, но да, буквално си спомням секундата, в която си го казах това нещо. Причината, поради която той отиде да играе с него е, че е известен и че е голям стример. Но пък за сметка на това, малко след като се почувствах така, продължих да стримвам. В смисъл не спрях стрима, продължих да стримвам. И няколко минути след като се случи това, дойде Корка на стрима ми, Корка с Крил 2, за хората, които не го знаят. Дойде на стрима ми и предложи да играем заедно и ако спечелим играта, мисля, че играхме 3-4 игри, нещо такова, ако спечелим играта,
щеше да ми даде $20, мисля, вече не си спомням, но да, беше нещо такова, щеше да ми даде $20 или да ми купи Battle Pass в Fortnite. Тогава просто чувството неописуемо. Корка тогава беше един от най-големите Fortnite стримери, да не кажа, може би най-големия Fortnite стример тогава и най-големия Fortnite ютубър. И чувството да играеш с него, да ти дойде на стрима е така от нищото беше неописуемо, за което до ден днес съм благодарен за това, което изпитах тогава. И благодарение на него, тогава нататък, 2 години, почти всеки ден стримване. Дори когато бях болен стримах, прибирах се 8 часа, 8:00 бях вкъщи за да пусна стрим. Независимо какво ми казваха приятелите тогава. Буквално всичките ми приятели тогава ми казаха: стига занимава с това стримване, остани навънка да ритаме, остани навънка да си лафим, стига занимава 8 часа, искаш 8 часа всеки ден се прибираш, това е малумно, стига откажи се, няма смисъл. Имаше смисъл. Грайндвах всеки ден стримвах. Всъщност почти всеки ден, защото има моменти, в които примерно съм бил на село или на море съм заминавал. Дори на морето всъщност съм стримвал, сега като се замисля. Но да, почти всеки ден стримвах, да не кажа всеки ден. И това нещо се благодари. Един от първите големи стримери, с който се запознах, който до ден днешен ми е много добър приятел извън стриминга, извън всичко, е Ангел, Тайгърал. Тогава, докато стримвах, си лафех с него, играхме Майнкрафт, мисля, че беше. И благодарение на неговия стрим, аз започнах, благодарение на него, защото той ме хостваше доста често, аз започнах да авериджвам между 10, 15, 20 човека на стрим, аверидж, което за мен е инсейн. Аз допреди 2-3 месеца едва събирах 5 вюра, в момента авериджвам почти 20. И така продължих известно време, авериджвах толкова вюри, после пак се заребих по Fortnite, пак почнах да играя в Fortnite много. Влязох в BG Fortnite комьюнитито, почнах да ходя на хората чатовете, в на Данчо, Дефалта тогава, Just Default Guy. Но да, главно Данчо и Just Default Guy. Тях двамата най-много ги гледах и най-много бях в техния чат. И много бързо, откакто започнах да играя в Fortnite, я авриджах 20 вюра, една вечер в чата ми пишат: Данчо прави дейт шоу, отиди. Дейт шоу беше супер кринч нещо, но да, важно е да съм около Данчо. И благодарение на чата ми тогава всички 20 човека от чата ми отидоха и писаха на Данчо: пиши на Викоза, пиши на Викоза, пиши на Викоза. Той не знае кой е Викоза. Не знае кой съм аз. И благодарение на чата ми тогава се запознах с Данчо. Помогнах му там с едно нещо за дейчалото. Бях на дейчалото, отпаднах първия, но това е друга тема. Накрая на вечерта, когато Данчо си спря стрима с дейчалото, а дейчалото тогава гърмеше и пикваше до над 1000 зрителя по едно време, до над 1000 вюра. Данчо ме хосна с над 500 човека на края на стрима си. Жалко, че нямам записана реакцията, понеже съм и баннали акаунта в Twitch, нямам никакви клипове, никакви такива неща, но буквално летиш в облаците в този момент. Беше уникално, за което съм благодарен до ден днешен на Данчо. А Данчо тогава беше един от най-гледаните Fortnite стримери в Twitch, като цяло в BG. Авериджваше по над 400 зрителя и това не беше единствен хост от него. Той ме хостваше почти всеки ден, да не кажа всеки ден, по едно време ме хостваше. С него станахме много близки приятели и почнахме да си говорим всяка вечер, да играем на стримовете. Аз, той, Just Default Guy, двамата, които съм гледал буквално, си станахме приятели, почнахме да играем. Данчо изключително много ми помогна за това аз да се развия в Twitch. И като цяло до ден днес съм младски благодарен, защото това, което той направи, аз нито съм го молил да го прави това нещо, нито нищо. Той просто сам реши. Явно е видял някакъв потенциал в мен, може би, не знам, не съм сигурен. Ако Данчо гледа, да напише долу в коментарите. И от тогава, откакто Данчо ме хосна по този начин, аз започнах да авериджвам по 100 вилъра на стрим на Fortnite. Правих зони, такива къстъмки, къстъм игри. И като цяло, целият ми контент се въртеше около Fortnite, около това да реагирам на монтажи, да оценявам едити и всякакви такива дърви неща, което всъщност ми доставаше много голямо удоволствие. Защото тогава това ми беше любимата игра, аз само не играех. И какво по-готино от това да играеш любимата си игра, да правиш нещо, което обичаш, да стримваш и да те гледат мега много хора. Мисля, че бяха минали вече около 6-7 месеца от датата, в която Данчо ме хосна и мечтата ми се сбъдна. Успях да взема това прословуто лилаво тикче в Twitch и се почувствах уникално. Един ден буквално си спомням момента, в който го взех. Защото Twitch, ти го взимаш по последния начин. Трябва да попълниш апликация, защо искаш да го вземеш. Първите 2 пъти ме отказаха, на третия няма как да не те приемат по принцип. Ако не те приемат на третия, не знам. Мен английския ми тогава беше доста зле, именно заради това ме отказаха първите 2 пъти. Тогава нямаше чат GPT и си спомням точно момента. Прибирам се от училище и си отварям мейлбокса.
защото те ти изпращат дали си приет по мейл. Аз когато подадох заявка третия път, всеки ден си проверявах имейла. И виждам имейл от Twitch. Дори не го прочитам. Директно влизам в Twitch акаунта ми и гледам лилавото тикче. Просто избухнах от щастие. Това беше един от най-великите моменти. До ден днешен го помня, буквално се едно се е случило вчера в този момент. Тогава продължих да стримам с огромно желание, огромен кеф, но дойде един момент, в който не се случваше нищо различно. Седях на същите вилари, играх същите игри, играх само Fortnite и нещо не ми доставяше удоволствие. Мисъл, не го чувствах вече толкова добре. Изпълних си мечтата, имах спонсори дори, CS спонсори за отваряне на кутийки, не искам сега да споменавам имена, Minecraft сервер хостинг спонсори. Като цяло препечелвах някакви добри пари за моите години от Twitch. В смисъл, 3 цифрена сума, но пак аз бях на 14, нещо такова. И исках да разнообразя нещо, за да не бърнаутвам. Започнах да стримвам GTA Roleplay. Тогава влязох и в Roleplay средите. Играхме заедно с Пресли и Сателтрит в No Lag, някаква японска мафия играхме, нещо такова, доколкото си спомням. Тогава ме гледаха също мега много хора, беше ми интересно да играя ролплей. Ставах сутринта в 10 часа, за да пусна стрим, за да може всички да гледат само мен, защото никой друг не стримва. И авариджвах мега много вилъри. Спомням се, че имало дни, в които съм авариджвал над 250-300 вилъра в No Lag, сервер за ролплей. Тогава това беше най-популярен сервер. Точно Турбо, когато умря тогава. И си спомням точната дата, когато буквално всичко се преобърна. Една слънчева сутрин, 2 август, събуждам се аз, кеф, ставам, оправям се, веднага да пусна стрим. На първата минута, в която съм станал, трябва да пусна стрим, starting soon, докато ходя да си измия зъбите, да се сложа лещите и така нататък. И цъкам да се пусна на стрима и директно отивам да си мия зъбите, да хапна нещо малко, защото starting soon е 10 минути. И се връщам и ми пише, нали, някакъв ерор. Викам, как така, човек, как не съм пуснал стрима? И нали, пак цъкам, пак ерор ми дава. Влизам си в Twitch канала. Влизам си, ама друг път в Twitch канала. Когато те баннат в Twitch, те логаутва. Буквално ти 3 акаунта. В смисъл, не просто не можеш да стримваш, акаунтът ти вече не съществува. И тогава си спомням, че се почувствах ужасно. Буквално представете си историята замък тухла по тухла 2 години подред, даже над 2 години, всеки ден. И в един момент просто отивате да сложите още една тухла върху замъка, да стане по-готин, по-голям. И когато пристигате пред него, той се срива пред очите ви. Буквално. Пада. Без нищо, без обяснение, без предупреждение, без нищо. Край. Баннат. Тогава успях по някакъв начин да запазя контрол, защото в случая аз нямах какво да направя. Мисъл, Twitch много рядко махат пермабанове, даже въобще не махат, защото е перманентли бан. И така, приех, че съм баннат. Няма какво да направя по въпроса. В смисъл, няма защо да се притеснявам, няма защо да изтерясвам. Аз няма какво да направя просто. В смисъл, това е било първото стъпало от живота ми, време да премина към второто стъпало. Няма нищо лошо в това да стане нещо такова. Случва се. Много компании фалират. По-лоша компанията си да фалира, отколкото те банят от Twitch. Въпреки че тогава Twitch беше моята компания. Така го възприемах. И като цяло казах си, че това не е края. Това е новото начало. Мисля, това е сезон 1 свършва. Почва сезон 2. Няма защо да се притеснявам. И като цяло имах спестени пари и започнах да се насочвам към бизнес. Исках да се развивам, исках да градя. Започнах с афилиет маркетинг. Купих си един курс тогава за $180. В крайна сметка разбрах, че това не е за мен. После дропшипинг. Дропшипинг, ама дропшипинг не се стартира с 300 лева. Дропшипинг се стартира с $5000 минимум. Пробвах копирайтинг. Булшит. След 2 месеца излезе ChatGPT. Пробвах и крипто, където там ми потръгна всъщност. Но не ми потръгна, защото знаех какво правя, а чист късмет. Бях супер емоционален, когато трейдвах и чист късмет, че направих някакви пари. Но осъзнах, че съм супер емоционален и че това, което правя, не е разбиране на пазара. Чист късмет. И този късмет рано или късно изчезва. И като цяло бях доста отчаян от провалите ми в това, което пробвах. Пробвах и още много други неща. Но да, бях доста отчаян и реших да си взема малко почивка, която да не правя нищо. Нищо не правих. Нито стримвах, нито се опитвах да градя нещо, просто излизах. Спрях да играя толкова много игри. В началото на 2023 година, когато започнах да ходя на фитнес. Сериозно. Тогава си търсех с кой да ходя на фитнес, не ми се ходеше сам на фитнес, още в началото. Сега ми е по-добре сам, между другото, но тогава нямаше как да отида.
И просто не ми се ходеше. Беше ме срам ли, не знам, никаква идея. Някакви тогавашни причини, които не помня. Викнах Марто с мен на фитнес. Марто е Мартин Иванов, който прави 365-дневна поредица и все още не се е отказал. Той има от квартала и започнахме заедно да ходим на фитнес. След 2-3 тренировки разбрахме, че и двамата искаме да стартираме нещо. И двамата имаме някаква амбиция за градене, за правене на нещо. Не ни седи просто е така. Тогава на мен ми дойде идеята на секундата да стартираме SMMA агенция. Но то не беше SMMA агенция, беше по-скоро Editing, Freelancing, Teen Agency, нещо такова. И тогава с Марто си станахме много близки. До ден днешен е един от най-близките приятели. Нещото много потръгна. Още на първия ден имахме клиент за 350 лева. Представете ли си? Първия ден започваме. Няма и 12 часа, откакто сме го започнали. Вече имаме клиент, който ни е платил 350 лева. И то на момента. И оттам нататък видяхме, че това потръгва. Оптимизирахме си услугите. Мисъл, не просто идвахме видеа, правихме стратегии и така нататък. След което 2 месеца по-късно, някъде там, 2-3 месеца по-късно, един приятел ми каза, че иска да си продава e-com бизнеса. Той беше много успешен e-com бизнес. В смисъл, правеше по 3-4к на месец без никакъв проблем. И аз му казах, купувам. Той купих по бизнеса. Предложих на Марто да го правим заедно, започнахме заедно да го правим, доста добри резултати имахме, тук някъде най-вероятно ще излязат скриншоти и след известно време кешаутнахме и спряхме да работим заедно. Просто ни се разделиха пътищата. Не сме се карали или нещо такова, просто се разделиха пътищата. Това е. Аз продължих сам, продължих с маркетинг агенцията, просто този път го правех сам. Правех адски много грешки, но откъде да знам тогава, че са грешки, сега когато просто погледна какво съм правил преди, ми да се гръмна, но както и да е. Да, продължих с маркетинг агенцията, вървеше добре, след което стартирах още един e-com бизнес и той вървеше доста добре, може би тук пак ще излязат някакви скриншоти. И дойде момента, в който реших, че ще стартирам моят личен бранд. Може би помните това време, миналата година, март или април месец, някъде там. Стартирах го за по-малко от месец, над 4000 последователя, над 1 милион гледания. Тогава си спомням, че Йоан Йончев много ми помогна. Той ми даде доста ноу-хау за това как да си изгради личния бранд, за което съм много благодарен до ден днешен. В последствие, след около месец, спрях личния бранд. Защо си спрях личния бранд 2024 година и сега пак го възвръщам. И то с пълни сили отново. С по 2 сили. След което започнах да правя пич декове, презентации. Доста професионални презентации, от което ми беше главният фокус тогава и доста добре перформаше, доскоро го правях също, но тогава паралелно се взех с един много тежък бизнес модел, истински бизнес модел, реален бизнес модел, който е супер труден за избутване, но избутали веднъж е инсейн. SaaS бизнес модела, трябва да се наливат адски много пари, адски много време, адски много усилия. Се занимавах с този SaaS бизнес в продължение на 7 месеца. Научих адски много неща и имам чувството, че израснах с 2 години. Доказах на себе си, че макар и да няма никакви резултати, аз не се отказвам и продължавам да бутам. Благодарен съм на себе си за това, че не се отказвам. Целият бизнес беше изключително сложен, с големи клиенти, големи суми и като цяло беше на много по-адванст ниво от това, на което аз бях свикнал. Това беше моята история доста накратко. Не знам колко време е станало видеото, понеже е обърната камерата, но надявам се да не е много дълго. Ако искаш да разбереш каква е новата ми цел, новото нещо, което започвам, гледай следващото видео.